За първи път неправителствени организации връчиха наградата Учител на годината 2011. За разлика от подобни церемонии, на които се отличават най-добрите сред учителите по различни предмети, този път преподавателите бяха подбрани според мнението на колегите си, родители и ученици. Наградата Учител на годината спечели Валентин Озунов от Основно училище Васил Левски в село Тихомир. Учителят с 25 годишна практика взе наградата заради умението си да превръща математиката в удоволствие и заради работата си с изоставащи ученици. Най-големи вълнения на церемонията изпитаха преподавателите, номинирани за Учител на годината от своите ученици. Това е човека, който преобрази изцяло мнението в мен за думата учител. И тя на първо място, някак си да кажа, не е учител, е човек, на когото целият клас може да има доверие. Страшно така ги обичам, работиме заедно, те са много трудолюбиви, много всеотдайни, са състезателен дух и носят големи завоевания за България. Нали? Част от тях са международни олимпийци по химия. Радвам се, че сред тези ученици, които са се включили в номинацията, една от тях вече ми е колежка по история и все пак може би съм оставила частичка от себе си в тях.